Доктор Андрей Ковачев, член на председателството на Европейския парламент, квестор, 28 януари 2016, Брюксел, Белгия. Уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели, като поднасям своите извинения, че нямам възможност да присъствам лично на представянето на сайта Памет 1944-1989, бих искал да ви поздравя за реализирането на тази крайно необходима и навременна инициатива. За мен е изключително удоволствие да приветствам създаването на този виртуален извор на паметта, който цели да събере на едно място и да направи достъпни за широката общественост информацията за жертвите на комунизма в България. Поздравявам господин Христо Христов за неговата смелост и неуморна работа, насочена към разкриването на прикривани факти от историята на България в годините на комунистическата диктатура. Бих искал да изкажа и своите специални благодарности към фондация Конрад Аденауер и специално към доктор Марко Арн за тяхната подкрепа за процесите на преосмисление и обективен прочит на тоталитарното минало на България. Рядко се замисляме колко много обикновени българи, останали без имени на страниците на историята, са били засегнати от репресиите на тоталитарния комунистически режим. Сухата статистика не отразява хилядите човешки съдби на враговете на народа в кавички и техните семейства, които са били преследвани, осъждани, наказвани или лишавани от елементарни човешки и граждански права по време на терора на БКП. Нещо повече, тези българи, дори и техните наследници, не получиха и утехата на справедливостта по време на дирижиране от комунистическата номенклатура преход. През последните 26 години неведнъж бяха правили опити за заклеймяване на тежките престъпления на комунизма, но за съжаление не успяхме да доведем до край този процес и да се отърсим оценките на миналото. Ярко доказателство за това е нежеланието на физическите и политическите наследници на режима да се разделят окончателно с идеологическите заклинания на комунизма, които са напълно несъвместими с демократическите европейски ценности. Дори обратно. Те често проповядват носталгия по комунистическото минало и хвърлят вината за настоящите проблеми върху демокрацията. На този фон още повече изпъква необходимостта да погледнем обективните исторически факти и да оценим големите пропуски в знанието за този период. През 2000-та година бе приет законът за обявяване комунистическия режим в България за престъпен, а през 2015 година отпадна давността за престъпленията срещу човешкото достоинство и човешките права, извършени от властта по време на тоталитарния режим. Обективната и идеологически неукрасена истина обаче все още не е напълно застъпена в учебниците по история, което прави младите поколения подвластни на манипулации и заблуди. Българската държава е в дълг към обществото, защото запазването на националната памет трябва да е предмет на целенасочена политика, а не плод на частни граждански инициативи. Този морален дълг трябва да бъде изпълнен, за да преодолеем разделението и да постигнем помирение. В заключение ви моля още веднъж да приемете моите най-искрени поздрави и пожелания за успех с уважение, доктор Андрей Ковачев.